Здравейте, приятели! Ето го един моето видео. Ново. Днес искам да снимам ревю на моите подаръци, на Драколора подаръците. От рождения ден, тъй като днес е рожден ден. Да не е живичка и здравичка. Да не се чупи и да си има сестричка. Така, ще започна с подаръците. Първо ще започна, няма да казвам от кого, защото може да объркам нещо. Ето тези сенки. Тук е с фолио. Ако някой от нещата ви харесват, може да ми напишете на коментар, да направя видео специално за тях. Така, сенки, те всъщност не се затварят, защото ето тук има лепило. 8 цвята. Ето как са отпред, с едно цвете. Ето как са отзад. И ето това е огледалцето, което всъщност е фолио. И са направени от картон и пластелин. Така. Понеже това голямото ще го представя, тъй като аз поканих Monster High канала и нейните кукли да присъства на моя рожден ден, тъй като тя ме познава. Даже Sweet Dream искаше да направя видео с нея. Ето, тя ми подари една игра, която сама е направила, не я е купила, защото това нито личи на купене. Ето така представлява играта. Ето така. Тук са парите, тук са играчите, тези, които... И това е условието на играта, както и картите. Но просто не ми се разнася цялата игра, тъй като преди малко играхме и тя в момента си тръгна. И аз просто искам да снимам ревю. Не може да се затваря, знам. Беше обявито в ето това. Тази игра е от за Драколора от Клаудия. Много хубави нещица е измислила. Ако тя направи слабнейл, просто ще са хубави, тъй като тя измисля много хубави нещица, както виждате. Ще си го запазя, дори да е облепено в тиксо. Така. Има още неща, както виждате. Аз подарих на Драколора, т.е. аз направих едно iPad-че, ето как представлява. То не прилича на iPad. Ето как представлява отзад. Отвътре е в пластелин, ако искате мога да направя специално видео за него. Ето го копчетата дори. И екранът е направен с маркер пергамент. Съжалявам, че говоря малко трудно, защото просто това видео ми дойде очаквано и просто искам да си подреда подаръците и реших да ги снимам, да ги видите. Който ви хареса, може да направя клип, както казах. Това си спомням, че Кудин го подари. Едно сапунче от пластелин, шампуан, съжалявам, от пластелин, който сега, както виждате, залепих една калинка за украса и един течен сапун. Ето как представлява той. Него също направих от пластелин. И трите неща са от пластелин. Така, няма да го мърдам, защото може да падне. Тук тя също така ми подари тази картина, която отзад се крепи. Така. Опс. Падна нещо. Така, започвам с това. Една четка за лакиране, лакочистител и лакове, също направени от пластелин. Също така тя ми подари това прилипче, тъй като подаръка на Драколора от нея, истинската нея си, е от пластелин и е това прилипче. Био.
Така. Също така ми подари едно пайче, което мирише. Много хубаво мирише. Така. Също така, тъй като вчера точно забравих да направя последния подарък и днес ми хрумна да направя тези парфюми. Те се правят ужасно много лесно, просто или рязвате парфюми и ни слагате на пластелин, но виждате как стана. Някак си се едно, че е мазано. А отзад, сега ще ви покажа. Отзад направих една гъбка за тяло. Всичко пада. Така. Това е нещо като за препичане на филийки. Гледах го от един канал. Тук се слагат филийките. Ето как представлява. Трябваше да го оформя с пила тук, но просто ще го залепя. Не знам защо. Ще направя и клип за него, но по-натам. Също така уших ето тази чантичка. Просто имах плат и реших да ушия. Също така нейната Хаолин, т.е. тя е направила клип за нейните кукли. Може би сте го видяли в Monster High. И понеже ние се ги кръщаваме, тъй като тя има 2 драколори, аз имам една и няма как 3 драколори, и затова си мисляме имена, като Вайпер и други Monster High-ски имена. Затова, че и нейната неоригинална кукла Клодин, тя е направила ревю и на нея с другите кукли. От нея върви това. Надявам се да ви харесва. Точно на мен трябва да ми харесва, защото е подарък на драколора. На мен ми страшно много харесва. Но хубаво е направено в сърцето. И отзад, честит рожден ден, драки, обичам те. Ето тук те. И така. Една блузка ми подари също така. Направи един пръстен. Ето го вътре. И го сложи в пластелин. Сега точно как да ви го покажа. Тя го направи. Но с помощта на това трябва само манисто и клещи. Ето как е пръстена. Ще направя видео, защото сега няма как да ви го обясня. И също така ми подари и един гердан. Много хубав сърце. И така, това са подаръците. Надявам се да са ви харесали. Кажете ми кое ви най-харесва, за да направя специално за него клип, как да си го направите. Всичко сме измисляли и сме гледали от други канали. Единственото, което аз съм гледала от друг канал, е ето това. Гледал го, канала не мога да си спомня, ще ви кажа в другото видео. Довиждане и от мен. Всичко хубаво.